Дилан първо се уверява, че никой не я наблюдава, и тогава се обажда на Сеабиха. С напрегнат тона обвинява, че отново действа зад гърба й, като намеква за изчезналия мистериозен файл. Сеабиха категорично отрича да има нещо общо, но признава, че има сериозни съмнения към Джавахир. Тя се опитва да успокои Дилан, уверявайки я, че няма намерение да влиза в конфликт със семейство Карабей и я моли да й се довери. След разговора Сеабиха споделя притесненията си с Хавин. Тя е убедена, че Джавахир подготвя нещо опасно и че трябва да бъде спрян, преди да е станало твърде късно. Междувременно Фърът събира смелост и признава на Дюл, че вече знае истината за клеветата срещу нея. Той се опитва да й се извини и да поправи грешката си, но Дюл е дълбоко наранена от недоверието му и отказва да му прости. Кадър се намесва остро и категорично му забранява да се доближава до дъщеря и Фърът настоява, че иска да защити Дюл, но Кадър остава непреклонна и не отстъпва. В същото време Беарън намира Дилан в градината и се кара, че е излязла без да му каже. Думите му я нараняват и тя се прибира разстроена, усещайки напрежението около него. Джавдет избухва срещу родителите си и ги обвинява, че са жертвали Дилан в името на кръвната вражда. Той решава, че повече не може да мълчи и въпреки молбите на майка си да не разкрива истината, напуска дома на Сеид, твърдо решен да й каже всичко. Малко по-късно Беарън осъзнава, че е прекалил и се извинява на Дилан. Той й признава, че е подложен на сериозен натиск и има проблеми, които не може да сподели открито. Между тях настъпва емоционално сближаване, а Беарън признава, че усеща надвиснала опасност и е готов на всичко, за да защити семейството си. Дилан се тревожи за брат си и усеща, че нещо не е наред. Джавдет се колебае дали да й разкрие истината, но в последния момент се отказва. Тя се обажда на Джаврие, която се опитва да прикрие напрежението в дома на Сеид и да успокои. Въпреки това Дилан усеща, че й се крие нещо. Разстроена, тя споделя с Беарън колко и е липсвала майчина обич в детството. Той я утешава и обещава, че винаги ще бъде до нея и ще й дава безусловна любов. На следващата сутрин Фърът отново търси Дюл и я моли за втори шанс, признавайки колко силно обича. Тя обаче остава твърда в решението си и отново го отблъсква. Междувременно Беарън отива при Дерия, която прави шокиращо признание, тя стои зад нападенията, включително и стрелбата по време на сватбата му с Дилан. Това разкритие разклаща ситуацията още повече. Джавдет окончателно решава да се изправи пред Дилан и тръгва към имението, убеден, че тя трябва да знае истината. Дилан се колебае дали да спази забраната на Беарън да не излиза, но тревогата за брат ти надделява и тя решава да излезе в двора. В същото време става ясно, че Джавахир държи Сеабиха под контрол чрез компрометиращия файл и я изнудва да продължи сътрудничеството си с него. Оказва се също, че той е принудил Дерия да поеме вината за нападенията, като е заплашил, че иначе престоят и в ареста ще се превърне в истински кошмар. Беарън започва да подозира, че Дерия не е действала сама и че зад всичко стои по-голям и опасен заговор срещу семейството му, който тепърва ще се разкрива.